Андрю и Ашли Грейвс израстват в токсично семейство с емоционално дистанцирани родители, като Андрю е принуден да се грижи и да поема вината за грешките на сестра си през цялото време. Веднъж дори когато са малки, убиват момиче на тяхната възраст, само защото Ашли ревнува. Историята в играта започва в малък апартамент, където двамата са заключени под карантина от месеци заради мистериозна епидемия, свързана с паразити в стомаха. Ресурсите им са изчерпани и те буквално умират от глад. Докато търсят начини да се измъкнат от сградата, в която са под карантина, стават свидетели на това как съседът им изпълнява странно заклинание, което отнема душата му, след което двамата го изяждат, за да оцелеят. Андрю изобщо не харесва супата от труп, но Ашли споделя, че когато яде хора, се чувства сякаш поглъща силата им. След като се измъкват от апартамента, те се прибират в родния си дом. Там откриват, че родителите им са ги пратили в карантина само за да вземат застраховката живот, след като децата им умрат. Ашли убеждава Андрю и убиват родителите си, жертвайки ги на демонът от по-рано в замяна на предмет, който им показва бъдещето и от какво да се пазят. Тръгват си оттам, заличили последната връзка с предишния си живот. Двамата започват живот в бягство, криейки се в откраднати коли и ефтини хотели, оставяйки след себе си диря от трупове. Ашли става все по-обсесивна и параноична, като изолира Андрю от всеки друг човек и го принуждава да участва в нейните кървави ритуали. Тя не просто иска той да бъде нейн съучастник, тя иска той да бъде изцяло нейн. В преносен и в буквален смисъл. Андрю страда от тежка депресия и вина заради убийствата и заради факта, че са бегълци и не могат никога да спрат. Нещо, което Андрю е запазил от детството си, е, че мисли, че той е виновен за всичко случило се. Ашли знае това и го използва срещу Андрю, като му казва, че той е лош човек. Но това няма да е проблем, ако остане с нея. Откъснати от човечеството, потънали в канибализъм, кръвосмешение и лудост. Те започват като жертви на обстоятелствата, но завършват като чудовища, затворени заедно в безкраен цикъл от грях и насилие, от който няма изход.